Дискриминацията в България към ЛГБТ и хората е нестихваща през годините. За жалост нямаме и политическа подкрепа, каквато би трябвало каузата да предизвиква. От хората от LGBTQ общността, анкетирани от Центъра за американски прогрес, съобщава, че са преживели някаква форма на дискриминация или тормоз на работното място през изминалата година, поради тяхната сексуална ориентация или полова идентичност. Броят скача до 70% за транссексуалните хора в проучването. Вицове, изисквания за дрес-код в офиса според пола. Това са само два от примерите, които говорителите на общността по целия свят посочват като проблем. Служителите търсят повече безопасност на работното място и работодатели, които ги подкрепят такива, каквито са. По време на първия бизнес форум на София Прайд се срещнахме с Симеон Василев, председател на фондация Глас и София Прайд, за да разберем как бизнесът в България може да работи за многообразието на работното място. Много ми е приятно. Днес сме на бизнес форума към София Прайд, заедно с Симеон Василев, който е председател на фондация Глас и София Прайд. Здравей! Здравейте! Много се радваме, че сме тук. Какви са основните предизвикателства, според вас, които има LGBTQ общността в работното пространство и на работа? Две са сферите, в които ЛГБТ и хората срещат дискриминация. Една е процеса по назначаване на работа. А второто място е самото работно място. Много често ЛГБТ и хората стават обект на неволна дискриминация или на целенасочена такава. Затова и форумът, всъщност първият форум на София Прайд, ще обърне внимание върху много от тези теми. Два панела днес имаме в програмата. Първият е с компаниите, които през годините подкрепят София Прайд. Тук е място да кажа, че наистина лавинообразно нарасна подкрепата на бизнесите и компаниите през годините. Мога да дам един пример. Преди някъде около 6-7 години изданието на София Прайд имаше един корпоративен спонсор, а тази година всъщност имаме над 20 различни бизнеси, които се включват в събитието. Как тези бизнеси успяват да вкарат в своята политика някакъв вид помощ на хората от LGBTQ да се чувстват по-окей на работа? Това са големите теми за diversity and inclusion или приобщаване и многообразие на работното място, за които говорим. Може би звучат сухо и като термини от HR света, но всъщност това е политика на компаниите, която е безкрайно важна за това хората да се чувстват приети, хората да се чувстват сигурни да реализират потенциала си, но всъщност е и добър бизнес. Един бизнес, който приема различията, всъщност е много по-успешен, има десетки такива изследвания. Бизнес, в който хората, независимо дали са гей или са жени или са от ромската общност, могат да реализират потенциала си, независимо от стереотипите и предразсъдъците към тях, тези бизнеси са тези, които наистина водят обществото напред. И тук е място да кажем, че дискриминацията в България към ЛГБТ и хората е нестихваща през годините. За жалост нямаме и политическа подкрепа, каквато би трябвало каузата да предизвиква, но пък бизнесите са тези, които са лидерите в обществото и са тези, които показват пътят към включване и приемане. Има ли някакви конкретни случки, които си се сблъсквал в годините на дискриминация на работното място, самия ти или твои познати? Така, аз съм чувала различни вицове, да, вицовете са нещо много често. Да, факт. Вицовете са нещо много често. Аз винаги съм работил някакси активизъм и в сфери, в които за щастие не съществува дискриминация, но от много от работата ни и с бизнес-платформата на фондация Glass Work It Out, всъщност сме свидетели на много случаи. Мога да дам един пример на един гей мъж, който не беше открит на работното си място и точно беше обект на шеги, закачки, неволни. Беше отнесъл този въпрос към менеджмента. Менеджмента беше отговорил, това е ситуацията в България, нищо не може да направим. И човека напусна работното място. Компанията, вместо да инвестира в създаване на среда, в която се чувстваш добре, всъщност следва
следва стандарта, че това е прието. Напротив, компаниите са тези, които могат да променят обществото. Ние самите прекарваме толкова време на работното си място, много повече време откъдето иде, и е важно да се чувстваме себе си и да не криеме някаква съществена част за нас. Ти преди малко спомена и жените, така не скрит факт е, че в България навсякъде по света жените са малко по-ниско платени от мъжете. Как се случват нещата с LGBTQ общността? При тях заплащането равно ли е на това на другите? Да, слава Богу, това не е тема, когато говорим за нашата общност, но пък когато говорим за тези теми приобщаване и многообразие, те не касаят само една конкретна общност. Наистина те касаят всички различни общности, било то по-възрастни кадри, както споменахме, рома общността. Тоест, там влизат наистина това многообразие от различни групи, за които трябва да се работи, с които трябва да бъде постигната политика на приобщаване. Също така, в началото ми спомена и, че още на първата крачка на интервюто много хора не получават работата точно защото са различни. Какво се случва на интервютата, че хората не успяват да стигнат до позицията? Предразсъдъци, дискриминация. Предразсъдъци, понякога, да, ние всички сме хора, ние всички носим стереотипите си, формираме ги през годините, много трудно променяме начина си, възгледите си. Разбира се, за един професионален HR това не бива да е определящ насока. Напротив, това многообразие трябва да е търсено от HR специалистите, но за жал все още живеем в общество, в което не всички са приети и равни. Събития като днешното наистина дават надежда, че обществото се променя лично за мен и че днес ще видим толкова големи бизнеси, IT компании, финансов сектор, включително и фармацевтична компания, която участва за първи път. И това е посоката, която ние искаме София Прайд да принася. Затова казвали сме го многократно, че един ден бихме се радвали да няма София Прайд, за да сме постигнали пълно равенство, включване на хората, приемане, да виждаме спокойно двама мъже, които се разхождат хванати ръка за ръка за улицата, но до тогава имаме много време и много работа и бизнеса е един от партньорите, който много може да помогне в тази посока. Имаш ли си любим, добре, успешен човек в бизнеса, неговата история, която те е впечатлила с годините? Тук ме застреляш тази въпрос. Може и на голяма компания. Да. Аз все пак идвам малко от НПО сектора, но да, мога да спомена последният човек, който ме вдъхновява, е изпълнителният директор на една от най-големите в света карго компании, която има офис в България. Всъщност централата е в България, компанията е финландска. Той е хетеросексуален мъж с две деца, но изключително подкрепящ лъгбата и каузата София Прайд и организиращ, само тази сутрин той организира и работна закуска за компаниите от севера, така наречените Nordic Companies, които изповядват политиките на приобщаване и включване. Така че ме вдъхновяват хората, които не са от общността, но подкрепят каузата. Вдъхновяват ме наистина тези бизнес лидери, които осъзнават колко важно е да създадат среда, в която всеки е себе си. И примерите са наистина безкрайно много, включително и тук днес и партньорите ни от Financial Times, София, също са такива визионери. И много се радвам, че въобще темата вече не е табу. Това е много важно да го спомена, когато започвахме работа с компаниите преди 7 или 8 години. Темата беше трудна, наистина имаше притеснение как ще се реагира към нея, но днес това, което виждаме, е невероятно големия брой от компании, които подкрепят, невероятния отклик за това те да се включват и да участват в събития като днешното в София Прайд, така че табуто там определено вече не съществува. И последният ми въпрос е, защо избрахте днешния ден? Днешният ден е специален, защото през 1991 година, на 17 май, Световната здравна организация премахва хомосексуалността от списъка с психични разстройства. И затова 17 май вече отбелязва като Световен ден срещу хомофобията, би и трансфобията. Затова и днешният ден е толкова специален и се радваме, че може да го отбележим с това събитие. Благодаря. Я ти благодаря.